ще работиш. Девойко, будете любезни и скините сме със себе. Па що да скинем път? Че ти гледаш? Но нищо, махо само. Идем я да... Осушим косо печу. Толико ствари, първо света се носи, мало съм нервозна, помирам да причам, па сега света с тобом. А све ми изгледа као да се ништа ни е догодило и као да се ништа ни е променило, само ме ту, ево ту, ту ме мало пече. И то е све. Не съм се я сад променила. Би ме онда као своя девойка.